Днес в празничния ми ден и рождения ми ден, както ви споделих и както обещах, ще наградя двама победители от играта в Facebook и в Instagram. Благодаря на абсолютно всички, които се включиха. Изключително много ме зарадвахте. Коментарите са 141. Прекрасно, чудесно. Щастлив съм, наистина много съм щастлив за това. И сега е време да ви принеса в празничния ден, в който просто ще раздавам награди. Ще стартираме от Instagram, защото там в момента е зареден. Както виждате, използвам един помощник, наречен Comment Picker. Влизаме в профила, избираме стандартният пост и за да може да го виждате по-ясно и по-цветно, разбира се. Сега ще стартираме теглянето на първият победител. Е Ваня Ташева. Сега, преди да продължим натам, първо ще свалим това, което имаме като награда на победителя. Само ще ми трябва някакво техническо време. Това е първият ни победител. Да е честито. Ще се свържа с нея със сигурност. И сега, нека се върнем на вторият победител. Вторият победител отново е по същия начин, но е в Facebook страницата на По света Сатанас. Виждате, че вече е заредено. Визуализацията е малко по-различна и интересна. Сега стартирам теглянето отново на победителя в играта и вторият победител е честито и настоян. Така че ще се свържа с участниците и победителите по-точно. И ще ви кажа какво може да направите и как да си получите вашите блендове. Спокоен и усмихнат ден и успех на абсолютно всички. Пожелавам ви един слънчев празничен май, изпълнен с много усмивки, много щастие, много почивки и посещавайте местата, които не сте видяли. Определено много ме зарадва, когато написахте кои са местата, които искате да посетите. Ако случайно някои от местата, които сте вписали в коментари, бъдат посетени от мен, със сигурност По света със Сатанас ще ви покаже част от прекрасните места и ще се пренесете в този невероятен свят. Спокоен ден от мен и още веднъж до скоро!